Така, значи, здравейте, опитвам да се вече да не си качвам лицето. Аз съм ето така. Нищо съм и на маста. Добре, хайде да започваме, защото така ми е удобно. Снимам! Добре, защото не успях да снимам така. Не ми е добре, да. Така, се едно случва се и четенче. Бум! С едно шофьора така воде в болница и никой друг всъщност. Добре. Само ако не знаете, това е Бела, това е Лора, това е Емо, това е Саша, това е Кубър. Да. И се едно. Тогава излиза истинската истина! Един диамант излиза. И така е станало нещо, до което се въртяло. Също така, че ако ви е интересно какво ме качето, гледайте, но нямам да ми е удобно, защото нямам никакво лайкове. Да гледайте това. И така, се говоря малко по-тихо, защото брат ми е тук. Нека да продължим. И сега ще ви покажа къде се отидем. Също така, че мисля, нещо ми е на гласа. За това. Сега 3.39. Ми свършва ви. Добре. Значи 3.39, което ще стане. Да. Да, това вече е добре. Не помня дали те се хвърлиха от някъде. Си трябва да видя, защото само успява да паза от няколко часа. Чакайте, защото майка ми си идва. Се така че скъпи! Всички 30 килоя! Добре. Сега изведа и да. Малко ще ми се влаксва видеото, заради това. Това ще бъде първа част. Да. Ще бъде по-бързо да сега 3 и 39. Така си го въвярвам това. Също така, че се едно всички са на това жълто нещо. И да, и всякакви такива се едно са паднали от някакви. Мисля, че това беше. Тоест няма да отидат и от това се много всичко вътре. И да, вече става и се приключи след няколко минути. Заради това. По-бързо! Помощ! Пси. Добре. Мисля, че това беше за днес. Много кратко.